Така, добър вечер отново на всички. Ще говорим за компания Swisscoin и за холдинга, който обединява 4 компании, който се нарича Swisstech организация. Това е една организация, която е създадена от над 30 IT специалисти, които се занимават с крипторазработки. Те работят от 2011 година насам в този бранш и съответно са получили много награди за това, че са създали доста иновативни разработки за производство на криптовалути. Така, само един момент да започнем с смяната на слайдовете. Няколко думи ще ви кажа за самата Swisstech организация. Както ви казах, това е екип от IT специалисти, които са решили да разработят Swisscoin криптовалутна разплащателна мрежа. Тоест, освен самата криптовалута, която се предлага в Swisscoin компания, ще има възможност нашата криптовалута да използваме в разплащателна мрежа. Само един момент, че има някакъв микрофон, който е включен, да погледна. Готова да го изключа, за да не се получава този брум. Компанията е регистрирана като офшорна компания на британските Вирджински острови. Моля ви, изключете вашите микрофони. На Меглена, аз го изключих в момента на микрофона на Меглена. Когато свети в червено, значи изключени. Моля да не го включва вече. До края на презентацията, накрая ще ви дам думата на всички. Тогава, ако решите, може да си включите микрофоните и ще си задаваме директно въпроси в стаята. Така, както ви обясних, компанията е регистрирана като офшорна компания на британските Вирджински острови, регистрирана е в град Дъблин в Ирландия, но знаем, че Ирландия е в Европейския съюз и отново се включи един микрофон. Ирландия е в Европейския съюз, което означава, че изцяло европейските закони и всички финансови регулаторни органи в Европейския съюз могат да проверяват тази компания, тъй като седалището е в Дъблин. Както ви обясних, това са IT специалисти, които от 2011 година насам се занимават с разработки на криптовалути. Президента на компанията е госпожа Катрин Харбър, като тя е един от най-добрите разработчици на алгоритми за криптовалути в света. Тя не е известна сред MLM средите, но е известна сред IT специалистите. Госпожа Хана Верман е вице-президент и главен маркетингов директор в Swisstech организацията. Тя също IT специалист и има много голям опит в разработването на индивидуални платежни мрежи. В една от компаниите има такава възможност за създаване на индивидуални платежни мрежи. След малко ще ви ги покажа на слайдовете. Както ви обясних в началото, над 30 IT специалисти са обединени в създаването на тази компания, като те имат BVI виртуален офис. Този виртуален офис има много предимства. Едно от основните предимства на виртуалния офис е, че той няма ограничения в избора на страна, където ще бъде ситуиран. Чрез такъв виртуален офис може сървърът да се намира на съвсем друго място, различно от седалището на офиса, като специално за сървъра се избират най-благоприятните климатични условия, защото знаем, че за такъв тип криптовалути е необходимо специална зала с специални вентилатори вътре и съответно херметически затворени помещения. И затова се избират страни, които са с такъв климат, че да има максимално малко разходи за електроенергия и за поддръжка на това високотехнологично оборудване. Чрез този BVI офис има връзка с предприемачи от цял свят, като същевременно се избира и най-подходящото място за електронно дигитализирано разработване на самата криптовалута. И разбира се, регистрацията на компанията е направена в Дъблин най-вече заради данъчните преимущества, които предоставя една офшорна зона.
В компанията ще бъдат произведени общо 3,1 милиарда монети, като самата технология така е направена, че тези монети да бъдат изкопани в рамките на 3 до 5 години, като 1,6 милиарда от монетите ще бъдат собственост на партньорите в мрежата, т.е. това сме всички ние, които участваме в компания SwissCoin и които влизаме като инвеститори, но част от нас вече изграждат и маркетингови мрежи, а пък останалите 1,5 милиарда монети ще бъдат собственост на компанията. Това се прави с определена цел. Когато компанията излезне вече на външна борса, тя ще има в лицето на тези 1,5 милиарда монети много голям актив, с който ще може да регулира цената на външната борса, т.е. няма да се позволява висока спекула на борсата. Моля ако обичате да спрете вашите микрофони, защото се чуват в залата. Сега ще погледна на кого микрофон е включен. Така, готово на гледна микрофона беше включен. Продължаваме нататък. Както ви казах, 1,5 милиарда монети ще останат собственост на компанията, което пък в това всъщност се получава много голям актив, финансов резерв, чрез който тя ще може да регулира борсовата цена на SwissCoin-ите и няма да позволява много голям срив да се получава на борсата, когато се яви някой голям инвеститор и иска да купи голямо количество от самите SwissCoin монети и по този начин да се опита да срине цената на самата валута. Само момент, следващия слайд да се зареди. Тук виждаме повишението на цената на SwissCoin монетите от септември месец 2015 година, когато компанията реално е създадена, до декември месец 2015 повишението на цената е от 10 цента, септември месец е била 10 цента, като края на декември месец на слайда е показано 42 цента, но ние бяхме свидетели, че цената беше около 50 цента края на декември месец, което ще рече, че цената изцяло се движи по графиката, която е заложена до момента. В началото е имало около 100 човека мрежа септември месец, докато края на декември месец вече в мрежата е имало над 5000 човека регистрирани. Съвсем скоро видяхме и в нашите офиси имаше едно съобщение, в което пише, че има вече над 30 000 партньори в компанията и които са от над 110 държави, което означава, че има много голям ръст от регистрации в компанията. Целевата цена за достигане на един SwissCoin в рамките на една година е около 18 долара, като на този слайд реално е показана цената как се движи до момента. Както видяхме на предния слайд, септември месец беше 10 цента, края на януари вече тук е записана цена от 50 цента, тя беше 54, което означава, че наистина цената се движи по графиката. Края на март компанията е заложила 2,10 долара, което ще рече много голямо нарастване от тук нататък. Така че, когато дойде края на март месец, ще видим дали цената ще достигне тази стойност. Компанията е заложила след това изключително високо повишение на цената, като края на декември месец е заложено 18 долара да достигне цената. Това е много голямо повишение и разбира се, за да се случи едно такова голямо повишение, трябва първо партньорите да работят усърдно в компанията. Виждаме, че тук сплитовете стават доста бързо, на около 45-50 дни ще бъдат от тук нататък. Повишението на трудността тепърва ще започне да нараства много бързо, което пък е предпоставка за повишението на цената, но основното е хората, които се включат в компанията, покупката на броя пакети и усърдието на партньорите, които участват в тази компания. На следващия слайд е показано как в рамките на 3 до 5 години
биха се произвели всичките 3,1 милиарда монети, 1,6 милиарда ще бъдат разпределени на партньорите, като до 5 години цената би достигнала приблизително около $200 за един Swisscoin. И тогава останалите 1,5 милиарда, които ще притежава самата SwissTech организация, ще бъдат на стойност около $300 милиарда. Виждате какъв голям финансов ресурс би бил това, след като компанията излезне на външна борса и чрез този голям финансов ресурс тя ще може да задържа ликвидността на монетата и да не позволява да се получава много голяма спекула, след като се появи голям инвеститор на борсата, който би могъл дори да се опита да срине цената. Тук има и едно приблизително прогнозно развитие за компанията в рамките до 3 до 5 години. Тогава към компанията биха се включили около 15 милиона потребители, като тези 15 милиона потребители не са само партньорите, които ще участват в компанията, като нас, ами това са и потребители, които ще имат възможност да ползват самата платежна система Swisscoin и електронния портфейл SwissWallet. За тях ще ви разкажа след малко. 1,5 милиарда монети ще останат актив на самата компания и тогава би достигнала цената около $200. Само един момент да видя, един слайд остана на заден план. Защо така се получи? Това е слайда за, слайда за самата SwissTech организация, в която организация са включени 4 компании. Първата е Swisscoin. Това са и отгоре са написани и самите сайтове на компаниите. Те са реално работещи сайтове, може да влезнете във всеки един от тях и да ги разгледате. Като в swisscoin.com това е компанията, в която ние участваме като партньори. Съответно, чрез покупката на определени пакети получаваме и определени активи, които са Swisscoin монети. В тази компания се привличат нови инвеститори и се създава основно пазара на Swisscoin монетите чрез мрежовия маркетинг. Втората компания, Swiss Open Source, е създадена за IT разработчици. Тук ще имат възможност IT разработчиците, които се включат в тази компания, да разработват нови индивидуални портфейли изцяло под шапката на Swisscoin. Ще имат възможност да разработват и платформа за обмен на криптовалута между самите портфейли, както и може да се разработи и индивидуално плащане чрез Gateway и ще има платформа за търговци, т.е. дори самите търговци могат да се включат в такава платформа и съответно чрез Swisscoin-ите, които биха могли да получат от плащане на определени стоки от партньори, ще могат вече самите Swisscoin монети да ги използват за замяна. По-нататък ще обясня в Swiss Exchange как биха могли това да го направят, но преди това ще ви разкажа за SwissWallet. SwissWallet всъщност е едно приложение, което се използва за Android системи и всъщност това е един електронен портфейл, който всеки може да си го свали в момента от Google Play. Този електронен портфейл може да стои на нашия телефон, на нашия таблет, стига да е Android система, защото на този етап все още само за Android система са разработили този SwissWallet. Очакваме в скоро време компанията да обяви кога ще може да го използваме този електронен портфейл. Ние ще можем нашите Swisscoin от нашия акаунт да ги прехвърляме на този електронен портфейл. Реално нашите коини могат да бъдат дори на нашите мобилни устройства и да можем след време да пазаруваме стоки чрез нашите мобилни устройства. Ще можем, освен да съхраняваме нашите монети вътре, ще можем да изпращаме част от монетите на други портфейли или пък да получаваме монети на нашия портфейл, говоря само за Swisscoin монети. И отдолу има едно съобщение, с което всъщност Swisscoin портфейл никога не е бил блокиран. Ще ви кажа 2-3 думи за това нещо. Когато се създава един такъв електронен портфейл, той трябва да отговаря на определени изисквания. Тъй като всеки електронен портфейл трябва да има
много голяма надежност по отношение на това да не бъде хакнат от хакери. В това отношение той трябва да отговаря на най-високи изисквания по отношение на сигурността. И ако някой от портфелите не отговаря на такова нещо, от новосъздадените портфели, тогава той бива блокиран. Swisscoin портфел никога не е блокиран, тъй като той отговаря изцяло на абсолютно всички норми за сигурност, така че това може да е една много добра новина за нас. Swiss Exchange, последната компания, е компания, в която ние ще можем да купуваме Swisscoin монети, да продаваме Swisscoin монети, т.е. това ще бъде външната борса на Swisscoin. Имаме възможност за търговия с маржове и ще имаме възможност да обменяме за други виртуални валути нашите Swisscoin. Освен това ще можем да обменяме и нашите Swisscoin в над 160 вида реални валути. Имам предвид долар, евро, китайски юан, японска иена и така нататък. Тоест ще ни се предостави възможност в над 160 вида реални валути, които в момента се използват в цял свят, да заменяме нашия Swisscoin. Тоест няма да зависи изцяло само от долара. Ами ще можем да го заменяме за каквато искаме валута. Това е една много добра новина, защото реално Swisscoin ще стане универсална валута и тя няма да бъде зависима единствено само и от долара. Така, и сега ще отидем и към последните два слайда, тъй като го пропуснах този. Ето го слайда, на който ви казах развитието на компанията в рамките на 3 до 5 години, 15 милиона потребители. Имам предвид и потребителите, които ще бъдат вътре в самата платежна система Swiss Wallet. Т.е. там не е задължително човек да участва в компания Swisscoin, да притежава Swisscoin, за да може да участва в Swisscoin платежната система и да може да изпраща пари в цял свят. Т.е. ще могат да се изпращат реални пари, а не само виртуални монети, каквито са Swisscoin монетите. Това е кратката презентация на компанията, а сега ще ви разкажа и за маркетинговия план, като преди това ще ви разкажа малко по-подробно и за това какво представляват виртуалните валути. Само един момент да заредя другата презентация. Така, това е вече за Swisscoin монетите презентация. Нова генерация криптовалута. Тя е централизирана, но ще има възможност да бъде произвеждана и от хора, които са извън компания Swisscoin. Това ще стане в новата компания, която е Swiss Open Source, се надяваме скоро време да отвори и да видим по какъв начин IT специалист би могъл да се възползва от възможността да произвежда и той Swisscoin монети с софтуера на самата компания. Какво всъщност е Swisscoin? Това не е поредна парична монета, а е много повече от една обикновена криптовалута, защото тя се създава от дигитална майнинг система и тъй като използва много напредна математически алгоритъм, много по-добра е като сигурност от биткоина. Естествено, биткоин е първата монета, с която ние сравняваме всички останали криптовалути, затова всички сравнения в тази презентация ще бъдат направени с биткоина. Очакваме в скоро време компанията да обяви кога ще се търгува и на публична борса. И в компанията има изключително добър и доходоносен компенсационен план, който щедро възнаграждава хората, които искат да изграждат мрежи. Самата дигитална майнинг система работи по следния начин. На един компютър се задава математическа задача и когато той намери решение, се създава една монета. Например, на числото 7 решението е има точно 3 решения и по този начин се създават 3 монети. В компания Swisscoin ще бъдат създадени 3,1 милиарда монети, което е много голямо количество монети, като целта е тук колкото си може повече хора в цял свят да притежават от тези монети, за да може те да ги добият първо на много ниска цена и второ след това да имат възможност да ги използват, да ги изпращат в цял свят чрез платежната система Swisscoin, както и да плащат съответно при множество търговци.
растежа на цената на биткоина е даден на тази графика. Винаги се сравнява с биткоина, тъй като това е първата криптовалута и въз основа на растежа на биткоина може да се направи една проста графика, колко би нараснала евентуално цената на Swisscoin. Но тъй като биткоин е първата валута и е трябвало около 2 години, за да се запознаят хората по-подробно с нея и да използват по-масово, като на тази графика основно е показана как е нараствало от 2009 до 2011 и след това главоломно е започнало да нараства, тъй като много търговци са започнали да използват тази монета в цял свят. Докато при Swisscoin нарастването ще бъде много по-плавно и много по-прогресивно. След малко ще стигнем и до тази графика. Как става самия майнинг? Майнинга всъщност е работата, която извършат компютрите по създаването на самите криптовалути, т.е. намирането на решение на алгоритъма. Технологията вече е много напреднала и много скъпа, като в момента е изключително много голяма инвестиция е нужна в хардуер и в софтуер, за да се създават новите криптовалути. Хубавото е, че компания Swisscoin е инвестирала в такъв хардуер и софтуер и хората, които участват т.е. партньорите, които участват в компанията, се обединяват на групи, дават своите токени за купаене и след определен период получават своите коини. Тук има една графика, която показва как нараства цената спрямо нарастването на трудността. Тъй като в началото трудността е изключително ниска, цената изпреварва малко трудността. Това е графика, която е направена за биткоина. По същия начин би трябвало да нараства и цената на Swisscoin, но Swisscoin започна от 0,07 цента, докато трудността тръгна от 5. Трудност 5. Така че е необходимо малко техническо време, през което трудността и цената би трябвало да се изравнят и тогава цената би трябвало да надмине малко трудността, но се надяваме в следващите 3-4 месеца да го видим, че и това нещо се случва, защото при всички криптовалути цената изпреварва трудността. Тук има една снимка, един слайд с най-скъпия бъргър в света. Нарича се най-скъпия, тъй като един човек през 2010 е платил 11 500 биткоина за един бъргър и когато цената е нараснала до $700 за един биткоин, тогава този бъргър е струвал над 8 милиона долара. Естествено, такава възможност може да има само в света на криптовалутите, защото там би могло да нарасне толкова бързо цената. Две думи и сравнение да направя между Swisscoin и биткоина. Защо биткоина т.е. Swisscoin е много по-добър от биткоина? Защото използва много по-напреднал математически алгоритъм. Биткоините са само 21 милиона като количество, които ще бъдат произведени, като до момента са произведени малко над 15 милиона и това пък е предпоставка за много голямо повишение на цената. Бяхме свидетели в 2013 година как цената нарасна малко над $1200, докато Swisscoin монетите ще бъдат произведени 3,1 милиарда в рамките на 3 до 5 години. В компания Swisscoin има вътрешна централна борса, която има много ниска волатилност и висока ликвидност, докато биткоин монетите се предлагат на външни борси в цял свят и в момента те дори се търгуват на различни цени на различните борси. За тази централна вътрешна борса се грижи мениджърски екип на компанията, като тяхната цел е да популяризират самия бранд Swisscoin в цял свят, докато биткоина се произвежда децентрализирано, т.е. може да се произвежда от всеки, който има възможност да инвестира в много средства в хардуер и в софтуер и съответно да се занимава с копаене на самите монети биткоин. Самите монети биткоин обаче се притежават от хора, които са анонимни, т.е. там има само един електронен адрес и се знае какво количество биткоин има в него, но не се знае кой е притежателя на този електронен адрес. Докато в Swisscoin ще има KYC процедура, където абсолютно всички собственици на акаунти ще бъдат известни, т.е. те трябва да си верифицират своите офиси чрез изпращане на съответните документи и по този начин, след време, когато започнат да осъществяват сделки с Swisscoin монетите, ще се знае абсолютно всеки един партньор, ще се знае, т.е. от всеки един
акаунт, какви монети са излезли и каква сделка е осъществена с тях. В компанията има и онлайн обучение, което очакваме скоро да бъде качено в нашите офиси. Все още не е качено нищо, но очакваме да бъдат качени онлайн презентациите, които ще има и интерактивни материали. Чрез тях ще можем да се научим как да печелим от притежанието на криптовалути, как да търгуваме с самите криптовалути. Обучението е в 6 нива, като всяко ниво се предлага с определена покупка на определен пакет. Пакетите са от $100 до 11 000 и в зависимост от цената на пакета получаваме определени нива на обучение. Към всеки пакет има и безплатни токени, които ние можем да ги задържим, да изчакаме самия процес сплит и след това да ги дадем за купаене, или пък можем веднага да ги дадем за купаене, в зависимост от това какъв пакет сме си купили. Някои от пакетите получават след това всички сплитове, докато други пакети трябва да изчакат сплити и след това, като им се сплитнат токените, тогава да ги дадат за купаене. Как може да започнем участието си в компания SwissCoin? Най-напред трябва да се регистрираме безплатно от линка на партньор, който участва вече в компанията и ни е запознал с тази компания или пък ни е поканил на такава презентация като сегашната. След като се регистрираме от неговия линк, ние трябва да си активираме нашия акаунт с активационен код от $20. Това може да стане по няколко начина, чрез платежна система Skrill, чрез платежна система Perfect Money. Съответно може да стане с вътрешни пари, ако нашия спонсор има в акаунта си $20. Може да ни закупи активационен код, с който ние бихме могли да си активираме нашия акаунт. След като го активираме, вече всички менюта стават активни и ние може да си изберем определен пакет по наше желание. След като закупим някои от пакетите, които се предлагат от компанията, получаваме безплатни токени към всеки един пакет и след това тези токени могат да се дадат за купаене. След като се дадат за купаене, ще се види кога точно ще се получат SwissCoin монетите. Самите SwissCoin монети, след като влезнат в нашите офиси, ние имаме няколко възможности, чрез които бихме могли да ги използваме тези монети. Първата възможност е да продадем директно нашите SwissCoin с по-висока печалба и по този начин да получим печалба в нашия акаунт спрямо инвестицията, която сме сложили. Тоест, имайте предвид, че това е инвестиционна компания и е необходимо като всяка една инвестиционна компания, инвестицията, която сме направили, да я задържим, за да можем да получим по-голям приход. Тоест не може да очакваме, че като инвестираме сега определени средства, в рамките на 3-4 месеца веднага да изтеглим това, което сме инвестирали. Тоест необходимо е малко по-продължително време, за да може тази инвестиция съответно да нарасне. Имаме възможност да продадем койните, след като ги задържим и изчакаме да им се вдигне малко цената и да апгрейдваме и да си закупим по-голям пакет. Можем да ги задържиме койните за по-продължително време и след това да ги продадем на много по-висока цена и тогава да реализираме много по-висока печалба. В компанията, както ви казах, има вътрешна борса, на която можем да купуваме и да продаваме SwissCoin. Ние имаме възможност да закупим SwissCoin от нашите комисиони, които получаваме и съответно след като бъдат изкопани нашите SwissCoin, те са свободни за продажба, нямаме никакъв забранителен период, като единственият лимит е от цената на нашия пакет. Въз основа на пакета, който сме си купили, има определен лимит за продажба на ден. След време, когато вече разплащателната, т.е. платежната система на SwissCoin заработи, ще може да изпращаме монети SwissCoin от акаунт в акаунт. Ще можем да пазаруваме онлайн, като използваме самите SwissCoin монети, но това ще стане на по-късен етап. Компанията ще обяви, когато сключи договори с онлайн търговци, по какъв начин ние ще можем да пазаруваме с нашите SwissCoin монети. Видовете пакети, чрез които може да участва всеки един бъдещ партньор в компанията, са следните. Най-малкият пакет е $100. С този пакет се получават 100 точки, като тези точки участват в
мрежата, когато стигнем до бонусите, ще ви обясня по какъв начин тези точки можете да ги усърдите в долари. Този пакет получава най-ниското ниво на обучение, първо ниво, получава 1000 токена и има право само на един сплит. Следващия пакет е пакет Seller, т.е. той струва $500, носи ни 500 точки, 5000 токена получава този пакет, получава и 2 нива на обучение и също има право само на един сплит. Следващия пакет е $1000. Този пакет получава 1000 точки, 10 000 токена и също има право само на един сплит. Съответно ще получи и 3 нива на обучение, когато бъдат качени в офисите всички нива на обучение. Следващия пакет от $3000 получава 3000 точки, 35 000 токена. Този пакет получава 2 сплита и той ще получи 4 нива на обучение. Следващия пакет от $5000 получава 5000 точки, 70 000 токена и този пакет ще получи 3 сплита и съответно 5 нива на обучение. И най-високия пакет $11,000, той получава 11 000 точки, 160 000 токена и той ще получи 4 сплита. Освен това ще получи и 6 нива на обучение, съответно когато бъдат качени в нашите офиси. Така, малките пакети от 100 до $1000, когато бъдат закупени, те трябва да изчакат токените, които са в пакетите, трябва да ги задържим в нашите акаунти и да изчакаме сплит, за да ни бъдат удвоени. Както ви казах, тези пакети имат право само на един сплит, но ако вие решите да не изчакате сплита, да ги дадете веднага за купаене, когато настъпи процеса сплит, вие няма да получите същото количество токени във вашите офиси, тъй като те към момента на сплита не са вътре във вашия акаунт. Докато инвеститорските пакети, които започват от $3000 до $11,000, при тях сплита се получава автоматично. Тоест, след като вие си закупите пакет от $3000 и получите 35 000 токена, вие може веднага да дадете тези токени за купаене. Когато настъпи процеса сплит, компанията ще ви даде още 35 000 токена. И когато настъпи втория процес сплит, компанията ще ви даде отново 35 000 токена. По този начин вие веднага, щом получите вашите токени в акаунта, веднага ги давайте за купаене. Тъй като в тази компания, когато си дадете вашите токени за купаене, те няма да купаят на трудността, която е към момента на даване на купаене, а когато ги получите вашите токени, вие ще ги получите на трудността, която е към датата на изкупаване на вашите монети. Това е много важно и трябва да се съобразява от всички партньори в компанията, за да не си правят предварителни сметки колко биха получили предварително монети за своите токени. Тъй като ние не знаем как ще се вдига трудността, това, което е необходимо да се направи, когато се закупи по-голям пакет от $3000 нагоре, веднага да бъдат дадени токените за купаене, за да може да се изкупаят на по-ниска трудност, т.е. да не чакаме сплита, а да ги дадем веднага за купаене. И след като получим обикновено купаенето около 2 месеца, около 2 месеца и 10 дни и след като влезнат нашите токени т.е. нашите Swiss coin, след като бъдат произведени, ние ще ги получим на трудността, която е към датата на изкупаване на монетите. В компанията има 3 бонуса основни, като директния бонус, това е бонуса, който ние получаваме от наш лично регистриран партньор след нас. И след като той си закупи пакет, ние получаваме 10% от цената на неговия пакет. Или тъй като всеки един пакет, в зависимост от цената си, носи същия брой точки, т.е. ние получаваме 10% от точките, които носи неговия пакет. Бонусите в компанията се изчисляват всеки ден и тук е много важно да се спомене, че в зависимост от цената на нашия пакет, ние може да получим максимален комисион, колкото струва нашия пакет. Ако нашия пакет струва $1000, ние може да получим на ден $1000. Ако случайно са ни начислени по-високи бонуси, ние не ги получаваме, т.е. получаваме максимума, който е $1000.
Когато регистрираме лично партньор, ние имаме възможност да решим къде да го позиционираме надолу в нашата мрежа. Втория бонус е Matching бонус. Това е бонус, който ние получаваме от нашата мрежа. В зависимост от това хората надолу какви пакети си купуват, винаги от едната страна се натрупат по-малко точки. Много рядко ще се натрупат точки едновременно в двата крака, еднакъв брой точки в рамките на един ден. И компанията ни плаща 10% от точките в по-малкия крак. За да получим този бонус е необходимо да имаме поне двама лично регистрирани партньора под нас с по $100 минимум, като този бонус се разпределя последния начин. 80% от него влиза в кеш акаунта, а 20% влиза в промо акаунт, от който може да се купуват само токени. Тук е място да кажа и за директния бонус, пропуснах да ви кажа, че този бонус изцяло влиза на 100% в нашия кешов акаунт, докато Matching бонус или бонус от мрежа се разпределя 80 към 20. Третия бонус е структурен бонус от нива. Този бонус е създаден основно за да се стимулира изграждането на мрежи в дълбочина и колкото повече вие помагате на вашите партньори под вас да печелят, т.е. да изграждат по-големи мрежи, толкова повече и вие ще печелите. И в зависимост от цената на вашия пакет, вие може да достигнете до 6 нива в дълбочина да получавате този комисион и до 25% от мрежовия комисион на партньорите след нас. За да получавате този бонус е необходимо да имате поне един лично регистриран партньор след вас, поне с $100 пакет. Тук може да получите този бонус, дори вашия пакет да е само $100. Като при тази ситуация вие ще получите от вашите лично регистрирани партньори 10% от техния мрежови бонус. Ако вашия пакет обаче е $500, тогава вие ще получите в две нива в дълбочина, като на първо ниво ще получите 10% и на второ ниво 10%. Искам да ви кажа за този бонус да разберете по правилен начин. Първо ниво се водят вашите лично регистрирани партньори. Те може да бъдат 10, 20, 30 човека, няма значение. За компанията всички ваши лично регистрирани партньори са първо ниво, но в матрицата те физически може да бъдат в много голяма дълбочина надолу. Това не трябва да ви притеснява, те винаги за вас ще бъдат първо ниво и вие ще получавате комисион като за първо ниво партньори. А второ ниво партньорите са партньорите, които са лично регистрирани на вашите лични партньори. Тоест, те на вас ви се водят второ ниво, защото са ви индиректни партньори. Ако обаче вашия пакет е $1000, тогава вие може да получите на първо и второ ниво по 10% и на трето ниво 20%. Ако вашия пакет е $3000, на първо и второ ниво ще може да взимате 10%, а на трето и четвърто ниво ще взимате 20%. При цена на вашия пакет от $5000, тогава вече стигате до пето ниво в дълбочина, като на първите две нива получавате 10%, на трето и четвърто 20% и на пето ниво 25% и на най-големия пакет от $11,000 вие получавате до шесто ниво в дълбочина. На първите две нива 10%, на трето и четвърто по 20% и на пето и шесто ниво по 25%. Виждаме, че при тази таблица, колкото е по-висока цената на нашия пакет, толкова в по-голяма дълбочина може да получаваме по-висок процент. Това, както ви казах, основно е създадено с цел да се стимулира изграждането на мрежи. Сега ще ви кажа 2-3 думи за този бонус. Ако вие регистрирате един човек, вие трябва да му помагате той да изгражда своя мрежа. И колкото по-голяма стане неговата мрежа, колкото повече той печели, толкова повече компанията вас ще ви възнаграждава. Но ако успеете да регистрирате 10 такива добри партньори, които да изграждат мрежа, тогава вие реално ще видите истинската сила на този бонус. Но това няма как да стане в рамките на месец, 2, 3, затова е необходимо много време и много усърдна работа. И естествено, ако сте решили да станете милионер чрез мрежов маркетинг, това е платформата, която може да сбъдне вашите мечти, но за това е необходима усърдна работа. Имаше една сентенция на един руски писател, който беше казал, че защо е необходимо човек 30 години да работи за
за някой работодател, като е необходимо да работи 3 до 5 години за себе си, за да изгради една голяма мрежа след себе си, за да може да се пенсионира. Разбира се, ние не знаем коя компания колко дълго би работила, но както и не знаем, когато се включваме в една компания, какъв живот би имала тя. Но в крайна сметка инвестиционните компании са такъв тип компании, които са създадени да работят по-дългосрочен план. И този магически бонус, както ви казах, е създаден основно за разрастване на много бърза мрежа. В компанията са го кръстили магически бонус и структурен бонус, но според мен по-правилно е да се казва структурен бонус, тъй като ние го получаваме от нашата структура в нива. Тук ще ви кажа и за сплита. Колкото повече хора се включват и купуват пакети, толкова повече ние получаваме мрежов бонус. 20% от този мрежов бонус влиза в нашия промо акаунт, от който ние търсим на борсата да купим токени, тъй като друго не може да ползваме тези пари, които са в промо акаунта, освен за покупка на токени. И тогава цената започва да нараства на вътрешната борса. И за да не се получи спекула, компанията е определила до определено ниво да се вдигне цената на токена и след това извършва процеса сплит. Самия процес сплит е удвояване на токените в нашите акаунти, но само в тези акаунти, които имат право на това. Както ви казах, малките пакети от 100 до 1000 долара имат право само на един сплит, т.е. имат право само на едно удвояване, докато по-големите пакети вече имат право на няколко сплита. Самия сплитомер отчита в проценти нарастването на токените, като тук след като стане самия процес сплит, цената на токените не пада автоматично надолу. Тя пада постепенно надолу. Свидетели сме как днес цената започна по-малко да пада с няколко цента. По същия начин падна цената след първия сплит. Първият сплит беше на 16 декември и цената започна да пада по-малко и около 8-10 януари вече беше достигнала най-ниската си стойност. Така че очакваме в следващите дни да започне да пада цената на токените и всички, които имаме в нашите промо акаунти долари, е хубаво след като падне цената до най-ниската си стойност, тогава да си купим токени. Така че на този етап няма смисъл да се купуват токени, просто изчакайте цената да падне още. Компанията има и два бързи бонуса, като първият бонус е в рамките на 7 дни след като вие сте се регистрирали и сте активирали вашия акаунт. Ако успеете да включите партньори в вашата мрежа след вас, които да си закупят общо за 5000 долара пакети, общо в двата крака, т.е. да ви донесат общо 5000 точки, тогава може да се класирате за международна екскурзия. И втория бонус, който е наречен супер бърз бонус, въпреки че е в рамките на цялата следваща година, след като ние се регистрираме, ако в един от следващите 12 месеца, след като вие сте се регистрирали, направите 50 000 точки общо в двата крака, т.е. тук трябва много правилно да разберете, става дума само за вашата мрежа, не става дума за точките, които получават от вашия спонсор или пък от по-горните спонсори. Тук става дума само за мрежата, която е след вас, съответно и на вашите партньори. Ако общо в двата крака има 50 000 точки, тогава вие ще се класирате да получите лаптоп Apple Notebook Pro. Компанията е направила една прогноза за растеж на цената в рамките на една година от септември 2015 до септември 2016. Тук е предвидела нарастване на цената за тази една година да стигне до 10 долара, но към декември 2015 компанията е определила цена от 60 цента. Тъй като тази прогноза е правена в началото на септември месец, тя не е много точна, защото за края на януари са дали цена от 1 долар, а пък ние видяхме, че цената беше около 60-65 цента. Така че графиката, която е показана тук, има малко разминаване в януари и февруари. Виждате, февруари вече е дадена 2 долара. За март се определи цена от 3 долара и половина, което е вече доста висока цена. Вие видяхте в представянето на компанията, което ви направих преди малко, че март месец са дали цена около 2 долара и 10 цента. Като тази графика, която ви показах на предишната презентация,
е графика, която е правена преди около един месец, т.е. тя е много по-реална. На нея видяхте, че нарастването на цената до края на годината би достигнало до $18, като след март месец вече започва много по-бързо да расте цената. Има и прогноза, която е направена в рамките на следващите 3 години, като тя изцяло се базира на нарастването на цената на биткоина, тъй като всяка една прогноза трябва да бъде базирана на реални факти, които са се случили с подобен тип криптовалута. Затова, както ви казах, всички криптовалути се сравняват с първата криптовалута биткоин. Тук приблизително нарастване на цената компанията е определила в песимистичен вариант около $60, докато в оптимистичен вариант е определила около $100. Разбира се, това нарастване се базира само на прогноза и за да достигне до тези нива е необходимо партньорите, които участват в компанията, да извършат усилено своята дейност, т.е. да се разраства мрежата, да се включат нови партньори, да се купуват нови пакети и по този начин да се разпространи максимално бързо в световен мащаб самата монета Swisscoin. Компанията предлага и 3 стратегии за работа. Краткосрочната стратегия е стратегията, при която вие може да достигнете 100% печалба на вашата инвестиция. Т.е. ако сте вложили $100 в компанията, да извадите $200 от вашите Swisscoin. Като тук може в рамките на 4 до 5 месеца, вие след като си продадете вашите Swisscoin, да постигнете това увеличение на вашия актив. Т.е. при вложени $100 да извадите $200 от вашите Swisscoin чрез продажба. При дългосрочната стратегия тогава трябва да запазите за по-дълъг период от време вашите Swisscoin. Периода е от 1 до 2 години, като в зависимост от цената на пакета, който вие сте получили, съответно използвате всички сплитове, на които има право този пакет. Тогава може да достигнете много висока печалба от 500% нагоре и при балансираната стратегията, при която вие може да продадете една малка част от вашите койни. Разбира се, след като те бъдат изкопани, е необходимо да изчакате поне 6-7 месеца, да им се повиши цената, тъй като това е инвестиционна компания и е необходимо нашия актив да започне да работи за нас. И след като се повиши цената, тогава може да продадете една малка част от вашите Swisscoin, да си възстановите цената, която сте инвестирали в вашия пакет, а останалите Swisscoin да ги запазите за по-дълъг период от време. Тогава може да достигнете и печалба над 200% върху цената на вашия пакет. Разбира се, това е средно изчислена печалба и компанията не я гарантира, но пък може да се получи и тази печалба да бъде многократно по-висока, като всичко зависи освен от партньорите, които се включват в компанията, зависи и от ръководството на компанията. По какъв начин ще се умее да разпространи самия бранд Swisscoin, по какъв начин ще се умее да направи така, че компанията да излезне на външна борса и да направи така, че самите монети Swisscoin да бъдат използвани максимално бързо сред интернет търговци първоначално и след това да може да ги ползваме съответно и в обикновени магазини, ресторанти и така нататък. Така че това тепърва предстои, ще видим компанията как ще развие своята дейност. Очакваме голям евент, който се очаква да бъде март месец. Вчера писах до съпорта на компанията, специално с въпрос кога ще бъде големия евент. Казаха, че съвсем скоро в офисите ще има съобщение къде ще бъде и съответно на коя дата ще бъде официалното откриване на компанията. И какво всъщност е следващия биткоин? Въпросът е директно зададен към Swisscoin. След като ние се включваме в компания Swisscoin, ние участваме в пазара на криптовалути. Т.е. участваме в купаенето и съответно имаме възможност да продаваме на вътрешната борса от нашите Swisscoin. Можем да продаваме токени, можем да виждаме как тези токени се увеличават след сплит,
т.е. можем само да купуваме, извинявам се, този сплит трябва да бъде преработен, няма възможност да продаваме токени, можем само да купуваме на вътрешната борса токени. Можем да виждаме как те се увеличават след сплит и, както ви казах, участваме в първите групи за купуване на криптовалута Swisscoin. Мотото на компанията е, че всъщност Swisscoin не са само пари, ами са много повече от пари. И отдолу с синия надпис е самия сайт на компанията. Благодаря ви за търпението, което имахте да изслушате тази презентация. И сега може да започнем с вашите въпроси. Ако искате, си включете вашите микрофони. Ако искате